И здравейте хора, аз съм CryoBG. Днес ще снимаме с флашката, където търсим Слендърман. Да, ще търсим Слендърман. Знаете в кое място? Смисъл, аз му забравих английски името. Сега ще ви покажа на картата също. То се намира точно, да, тъма на картата. Някъде ето тук. В Уейлинг Лодс. Не тука, някъде. Да го търсим, ела тук в лабиринта, точно и тука трябва да го търсим. Еми брат, то там, то там всичко вече ще го уберат и какво ще остане. Не знам, няколко игри можете и да умрем. Сега както сега как го учехме и сега тук много хора ще падат. И да. Точно натам ти. Трима ли почваш? Какво? Не те чувам, не знам дали си казал, дали стримвам, давай скачай. На лисицата ли ще скачаме? Какво? На лисицата ли ще скачаме? Да ти кажа честно, няма никой тука. Никой няма, ако искаш дай да паднем и тука. Добре, ти учи, ти можеш да се справиш. Ами не знам. Ай тук вече колко път са обръщан, няма никой. Само да не са преземя отгоре, да. Добре, хора, флашката отива. А, не, той ще дойде тук, добре. Така да видим какво ще ни се падне. Мисъл като оръжие, намерихме трап. Добре. Аз ще с това пистолет, че съм правил мунско. Всичко ли обра тук? Намерех това бронзър ли, как си казваш? Мисля, че той се търсеше на соло, но няма значение. Пак ще го намерим, па после ще пробваме на соло. Ами добре, имаш ли всичко, което ти трябва? Флашка, имаш ли всичко нужно? Да. Добре, дай да излизаме от тук да гледаме. Така, хора. Еми, знай ми. Знам. Сега малко да събираме дървета. Трябва да се оглеждаме навсякъде. Да, навсякъде трябва да се оглеждаме. Тъмън имам снайпер да се оглеждам. Чакай, ела. Прешки, кое? Менкит. Майко,
Малко по малко почвам да се страхувам. Стряскам се, да не се спомнава, просто стреснам от едно крашче. Брат, стреснах се, мислех, че той Слендърман от кращето. Опа, някой има тука. Някой има тука. Опа, давай. Как то оцели? Как на дървото е? Тут той не видим. Чакай, че го видим. Ето го е. Е, брат, взимало му е демидж, ама защо не ми е излизало? Добре, дай на много ще проби. Искаш ли? Дай на много ще са проби, айде. Трудна работа, хора. Не знам как го уцелиха флашката с гранометъра. Не знам как се нарича изобщо това. Може да покажеш снимката, дето аз. А, да. За този случай, не знам, мисля, че ще ми спре клипа.